Четвърто римско. Някой трябва да я е взел. Избухна Армстронг. В стаята настъпи тишина. Армстронг стоеше с гръб към прозореца. Очите на четиримата се взираха в него мрачни и зли, изпълнени с подозрени. Лекарят местеше поглед тук към съдията, тук към Вера и безпомощно повтаряше. Някой трябва да я е взел. Блори и Ломбард много значително се спогледаха. Петима сме в тази стая, подхвана съдията. Един от нас е убиец. Положението е крайно опасно. Трябва да се направи всичко възможно, за да се опази животът на четирима от нас, които са невинни. Кажете ми, доктор Армстронг, с какви лекарства разполагате? Нося малка лекарска чанта. Отвърна Армстронг. Можете да я прегледате. Ще намерите сънотворни таблетки, трионал, сулфонал, опаковка бромид, сода бикарбонат, аспирин. Нямам друго. Не разполагам с цианит. Аз самият имам някакви хапчета за сън, рече съдията. Сулфонал струва ми се. Предполагам, и те биха били смъртоносни, ако се вземат в достатъчно голяма доза. Вие, мистер Ломбард, притежавате револвер. Какво от това? Рязко попита Ломбард. Нищо. Предлагам лекарствата от чантата на доктора, моите таблетки, вашия револвер и всякакъв друг вид опияти или огнестрелни оръжия да поставим на сигурно място. След това да се подложим на внимателен обиск. Всеки от нас да бъде претърсен, както и вещите ни. Проклет да бъда, ако си дам пистолета. Заяви Ломбард. Мистер Ломбард, строго рече съдията. Вие сте здрав и силен човек. Това е безспорно, но бившият инспектор мистер Блор също притежава в достатъчна степен физическа сила. Не зная какъв би бил изходът от един двобой между вас, но ще ви кажа едно: на страната на вашия противник ще бъдем доктор Армстронг, мис Клейторн и аз самият и ще му помагаме доколкото ни позволяват силите. Без съмнение давате си сметка, че нямате големи шансове ако решите да ни окажете съпротива. Ломбард отметна глава, с ядна гримаса, сякаш се готвеше да изръмжи. Добре тогава, каза той. Ясно е, направили сте си сметката. Вие сте разумен човек. Кимна съдията. Къде е този ваш револвер? В чекмеджето на нощното шкафче. Добре, ще го донеса. Нека дойдем и ние с вас. Филип се усмихна не особено дружелюбно и подметна. Дяволски мнителен сте. Тръгнаха по коридора към стаята на ломбард. Филип пристъпи към нощното шкафче и рязко дръпна чекмеджето. Внезапно направи крачка назад и изруга. Чекмеджето беше празно. Ви, е, доволни ли сте? Ломбард стоеше гол насред стаята. Стаята и дрехите му бяха основно претърсени от другите трима мъже. Вера Клейтурн чакаше отвън в коридора. Щателната проверка продължи. Армстронг, съдята и Блор на свой ред се подложиха на същото изпитание. Четиримата мъже излязоха от стаята на Блор и приближиха към Вера. Съдията заговори. Надявам се, разбирате, мис Клейтурн, че не можем да направим изключение. Този револвер трябва да се намери. Сигурно си носите бански костюм. Вера кимна. Тогава, моля ви, влезте в стаята си, облечете го и се върнете при нас. Вера влезе в стаята си и много скоро се появи облечена в стегнат копринен бански костюм. Благодаря ви, мис Клейтурн, кимна одобрително Оргрейв. Останете тук, докато претърсим стаята ви. Вера търпеливо изчака, докато те излязоха. Сетне се върна в стаята си и се облече. В едно сме сигурни, каза съдията, след като младата жена отново се присъедини към тях. Никой от нас не притежава нито смъртоносно оръжие, нито отрова. Поне това може да ни вдъхне известно успокоение. А сега да приберем лекарствата на сигурно място. В кухнята, струва ми се, забелязах съндъче за прибори. Предложението ви е добро, но у кого ще остане ключът? У вас може би, подметна Блор. Съдията Оргрейв не отговори. Той влезе в кухнята, последван от другите. Намериха малкото съндъче, предназначено за сребърните прибори. Поставиха в него всички лекарства и го заключиха. Следвайки указанията на Лоргрейв, прибраха съндъчето в шкафа за съдове и заключиха и него. Ключа от съндъчето съдията подаде на Филип Ломбард, а ключа от шкафа – на Блор. Вие сте най-силни от всички ни. Трудно би било за всеки от вас да вземе ключа на другия. Същото въжи и за кой да е от нас тримата. Ако някой поиска да разбие шкафа или съндъчето, ще вдигне такъв шум, че непременно ще привлече вниманието на останалите. Той замълча и пак продължи. Все още не сме изяснили нещо много важно. Какво е станало с револвера на мистер Ломбард? Струва ми се, най-добре може да ни осведоми неговият собственик. Обади се Блор. Ноздрите на Ломбард побеляха. Върви по дяволите твърдоглав глупак такъв, избухна той. Казах ви, че някой го е задигнал. Кога го видяхте за последен път? Попита Лоргрейв. С нощи сложих го в чекмеджето, когато си легнах. Да ми е под ръка за всеки случай. Съдята кимна. Трябва да е бил откраднат тази сутрин по време на бъркотията, когато се чудехме къде е Роджерс, или пък след като открихме тялото му. Сигурно е някъде в къщата. Обади се Вера. Нека да го потърсим. Съдята Оргрейв потърка брадичката си. Съмнявам се, че претърсването ще даде някакъв резултат, рече той. Нашият убиец е имал предостатъчно време да измисли сигурно скривалище. Не ми се вярва да го намерим лесно. Не зная къде може да е скрит револверът, възкликна Блор. Но се обзалагам, че отгатвам къде е нещо друго. Спринцовката. Следвайте ме. Той отвори външната врата и ги поведе по край къщата. Недалеч от прозореца на трапезарията, той намери спринцовката. Наоколо бяха пръснати парчета от порцеланова фигурка. Шестото негърче. Доволен от откритието си, Блор заяви. Единственото място, където можеше да бъде. След като е убил мис Брент, нашият човек е отворил прозореца, изхвърлил е спринцовката, а след нея и статуетката. Не откриха никакви отпечатъци върху спринцовката. Беше внимателно почистена. А сега да потърсим револвера, предложи решително Вера. Разбира се, съгласи се съдията. Но нека не се отделяме един от друг. Не забравяйте, че убиецът това и чака. Внимателно претърсиха къщата от тавана до избата. Ала на празно. Не намериха револвера. 13 глава. Ай. Един от нас, един от нас, един от нас. Три думи, които час по час кънтяха във възбудените им мозъци. Пет души, изплашени до смърт. Петима, които непрестанно се следяха и дори не се опитваха да прикрият обзелото ги нервно напрежение. Забравиха всяка престореност. Изоставиха любезностите. Петимата бяха врагове, свързани единствено от инстинкта за самосъхранение. Изведнъж като че започнаха да губят човешки облик. У всеки един се почувства прилика с конкретен животински тип. Като наежена престаряла костенурка, съдията Уоргрейв седеше свит и неподвижен, с будни шарещи очи. Фигурата на бившия инспектор Блори изглеждаше още по-груба и тромава. Бавната му походка напомняше дебнеща мечка. Очите му бяха кървясали. От него се излъчваше тъпа злоба. Приличаше на попаднал в капан звяр, готов да се нахвърли върху преследвачите си. Сетивата на ломбард бяха изострени до крайност. Долавяше и най-лекия шум. Стъпките му станаха леки и бързи, тялото – гъвкаво, готово за скок. Той често се усмихваше. Устните се отдръпваха назад и откриваха едрите му бели зъби. Вера Клейтурн бе странно притихнала. Повечето време прекарваше свита на някой стол. Очите й се взираха някъде напред в пространството изглеждаше като замаяна. Приличаше на ударила се в стъкло птица, вдигната от човешка ръка, притаила се ужасена, безсилна да помръдне, с надеждата да се спаси чрез своята неподвижност. Нервите на Армстронг бяха в окаяно състояние. Тръпки разтърсваха тялото му, ръцете му трепереха. Палеше цигара след цигара и почти веднага ги захвърляше. Принудителното бездействие го изтощаваше. От време на време избухваше и се впускаше в многословна тирада. Ние, ние не бива да седим с кръстени ръце. Трябва да предприемем нещо. Сигурно все има какво да направим. Ако запалим голям огън, в такова време, пресече ентусиазма му блор. Отново валеше като и сведро. Вятърът връхлиташе на пристъпи. Потискащото барабанене на дъжда ги докарваше до лудост. Помълчаливо, взаимно съгласие бяха възприели определен начин на поведение. Седяха в големия салон. Само един можеше да напуска стаята. Другите четирима го чакаха да се върне. Всичко е въпрос на време, рече Ломбард. Бурята ще стихне. Тогава все нещо ще може да предприемем. Да сигнализираме. Да запалим огньове. Да направим сал. Все нещо ще измислим. Въпрос на време било. Внезапно се изкиска Армстронг. Не можем да си го позволим. Всички ще измрем до тогава. Намеси се съдята Уоргрейв. Ясният му глас сега прозвуча настойчиво, решително. Няма опасност. Стига да бъдем внимателни. А това е задължително. Приготвиха се да обядват, без излишни формалности. Петимата заедно отидоха в кухнята. В килера намериха голям запас от консерви. Отвориха една кутия с език и две с плодове. Ядоха прави около кухненската маса. Без да се отделят един от друг, се върнаха в салона, за да седят там и да се наблюдават. Сега всички мисли, обсебващи съзнанието им, бяха неестествени, трескави, болнави. Армстронг е. Видях го какъв поглед ми хвърли точно когато. Очите му са на безумец. Съвсем се е побъркал. Може би той не е никакъв лекар. Точно така, разбира се, той е луд, избягал е от някоя клиника за душевно болни и се представя за лекар. Това е истината. Дали да им кажа? Да извикам ли? Не, няма защо да се издавам. При това на моменти изглежда съвсем нормален. Колко ли е часът? Едва 3 и 15. О, господи, и аз ще полудея. Да, Армстронг е. Ето, пак ме наблюдава. С мен няма да се справи. Не съм вчерашен. Не за първи път съм натясно. Къде по дяволите се е дянал този револвер? Кой може да го е взел? Кой? Никой не го е взел. Всички бяхме претърсени. У никого не може да бъде. Но някой сигурно знае къде е. Те полудяват. Всички ще полудеят. Страх ги е от смъртта. Ние всички се боим от нея. И аз се боя. Да, но това няма да я спре. Катафалката е пред вратата, сър. Къде ли прочетох това? Момичето. Ще наблюдавам момичето. Да, нея ще държа потоко. 4 без 20. Само 4 без 20. Може часовникът да е спрял. Не разбирам, не, нищо не разбивам. Такива неща не се случват. Да, но ето, че се случи. Защо не се пробудим? Събудете се, съдният ден. Не, не това. Ако можех само да мисля. Господи, главата ми, нещо става с главата ми. Просто ще се пръсне. Не е възможно такова нещо да се случи. Колко ли е часът, о Господи, само 4 без 15, да запазя хладнокръвие? Да запазя хладнокръвие. Това е нужно сега. Всичко е толкова ясно. Всичко е обмислено. Никой не бива да се усъмни. Номерът може и да мине. Трябва да мине. Кой? Това е въпросът. Кой? Мисля, е, да, по-скоро. Той. Часовникът удари 5 и всички скочиха на крака. Някой иска ли чай? Попита Вера. Последва кратко мълчание. Бих изпил една чаша, рече Блор. Ще отида да приготвя, предложи Вера. Вие останете тук. Струва ми се, любезна госпожице, учтиво каза съдията, че всички бихме предпочели да дойдем и да гледаме как го приготвяте. Вера го изгледа смаяно, сетне и избухна в кратък, почти истеричен смях. То се знае, как иначе. Пет души тръгнаха към кухнята. Само Вера и Блор пиха от чая. Останалите трима си сипаха уиски. Отвориха нова бутилка и извадиха шише сода от неразопакован кашон. Трябва да сме много внимателни. Промърмори съдията с типичната си усмивка на влечуго. Върнаха се обратно в салона. При все, че беше лято, в стаята вече падаше мракът. Ломбард завъртя ключа, но лампите не светнаха. Ами разбира се, възкликна той. Агрегатът не е пуснат, понеже Роджерс го няма. Бихме могли да го пуснем сами. Оргрейф отбеляза. В килера има цял пакет свещи. По-добре да си послужим с тях. Ломбард излезе. Четиримата останаха да чакат, без да се изпускат от поглед. Ломбард се върна с котия свещи и няколко чиниики. Запали пет свещи и ги постави на различни места в стаята. Вече беше 6 без четвърт. Второ римско. В 6.20 вера усети, че не издържа повече. Реши да отиде в стаята си и да наплиска със студена вода лицето и слепоочията си за да облегчи непоносимото си главоболие. Стана и тръгна към вратата. Тогава се сети, че и трябва свещ, върна се и взе една от котията. Запалия, остави малко восък да потече в чинийката и здраво я закрепи върху него. След това излезе, оставяйки четиримата мъже в салона. Изкачи се по стълбите и тръгна по дългия коридор. Но щом отвори вратата на своята стая, изведнъж спря като закована. Ноздрите й потръпнаха. Морето. Миризмата на морето при Сейнт Треденик. Точно така. С нищо не можеше да я сбърка. Разбира се, че когато си на остров, миризмата на море те съпътства на всяка крачка, но това беше някак по-различно. Същата миризма бе усещала на плажа в онзи ден. Имаше отлив и скалите бяха покрити с водорасли, които съхнаха на слънцето. Искам да стигна до острова Мис Клейтурн. Защо не ме пускате да плувам до острова? Разглезено, вечно хленчещо хлапе. Ако не беше то, хуго щеше да бъде богат щеше да се ожени за любимото момиче. Гуго. Точно така, да. Хуго беше до нея. Не, чакаше я в стаята. Тя пристъпи напред. Поривът на вятъра от към прозореца подхвана пламъка на свеща. Той затрептя и угасна. Останала на тъмно, Вера се изплаши. Не става и смешна. Окоръжаваше се сама. Всичко е наред. Другите са долу. И четиримата. В стаята няма никой. Не може и да има. Въобразяваш си, моето момиче, а тази миризма, същата миризма като на брега край Сейнт Треденик. Тя не беше плот на въображение. Бе действителна. В стаята имаше някой. Чула беше нещо. Наистина бе чула. И в този миг, като напрегнато се ослушваше, студена, лепкава ръка докосна шията й. Мокра ръка с мирис на море. Трето римско, вера и После пак и пак. Пронизителни писъци. Викове на безумен ужас, отчаяно зовящи за помощ. Тя изобщо не чу шума от долния етаж, нито тропата от блъснат стол, нито отварянето на вратата, нито бързите стъпки на мъжете, тичащи нагоре по стълбите. Усещаше единствено неописуемия, сколаващ ужас. Когато дойде на себе си, видя в рамката на вратата светлинки, запалени свещи. Мъжете се втурнаха в стаята. Какво става, дявол да го вземе? Какво има? Мили Боже, кажете най-сетне. Вера, всета и трепереща направи крачка напред и се свлече на пода. Смътно усети, че някой се надвесва над нея, че натиска главата й към коленете. Сетне, когато някой неочаквано възкликна «Господи, вижте това!» Тя дойде на себе си, отвори очи и повдигна глава. На светлината на свещите видя, на къде се бяха втренчили мъжете. От тавана висеше дълга сплитка мокри водорасли. В тъмното се бяха омотали около шията й. Беше ги взела за лепкава ръка, ръката на удавник от света на мъртвите, върнал се, за да отнеме живота й. Истеричен кикот разтърси младата жена. Това били водорасли. Нищо друго. И за това миришеше така. Вера повторно започна да губи съзнание. Ту се посъвземаше, ту пак отмаляваше. Някой отново притисна главата към коленете й. Сякаш бе изминала цяла вечност. Предлагаха и някакво питие. Притискаха чашата до устните й. Усети мириса на бренди. Тък му се канеше да погълне с благодарност парещата течност, когато изведнъж като алармен звънец в съзнанието й проехтя предупреждение. Тя се надигна и отблъсна чашата. Откъде се взе това? Попита остро. Донесо го отдолу, очудено отвърна Блор. Няма да го изпия, извика Вера. Настъпи кратка тишина. После ломбард се засмя. Браво, Вера, точно така, каза одобрително той. Въпреки оплахата не сте загубили съвсем ума си. Ще донеса нова, неотваряна бутилка. Филип безшумно излезе навън. Сега съм по-добре. Пие ми се вода. Промълви Вера. Армстронки помогна да се изправи на крака. С несигурни стъпки тя тръгна към умивалника, като стискаше ръката му за опора. Пусна студена вода и напълни чашата. Нищо му няма на брендито сърдито се обади Блор. Откъде знаете? Попита Армстронг. Не съм му сложил нищо. Ядоса се Блор. Това имахте предвид, нали? Не твърдя, че вие сте го направили, макар да не е изключено, възрази Армстронг. Възможно да е някой друг, който е предполагал, че бутилката ще ни потребва за подобен случай. Много скоро Ломбард се върна в стаята. Носеше запечатана бутилка Бренди и Тирбушон. Тикна я е в лицето на Вера и заяви. Вижте, момичето ми, няма никаква измама. Обели станиола и измъкна тапата. Какъв късмет, че къщата е добре заредена с пиене. Предвидлив е нашият мистер Оноон. Отново силни тръпки разтърсиха тялото на Вера. Армстронг поднесе чашата и Филип я напълни. Добре е да изпиете това, мис Клейтурн, след ужасния шок. Посъветва я лекарят. Вера отпи от брендито и лицето и възвърна цвета си. Ето ви едно убийство, което не беше изпълнено според плана. Засмя се Ломбард. Мислите ли, че това е целял? Прошепна Вера. Ломбард кимна. Очаквал е да умрете от страх. Някои не биха издържали, нали, докторе. Армстронг предпочете да замълчи. След малко промълви колебливо. Трудно мога да кажа. Момичето е младо и жизнено. Сърцето е здраво. Не е за вярване. От друга страна, взе чашата, която Блор бе донесъл. Потопи пръст в нея и внимателно опита. Изражението му не се промени. Нищо му няма, отсъди той. Блор пристъпи напред и кресна. Ако това е намек, че аз съм сипал нещо вътре, то такси ще ви го избия от главата. Ободрена от алкохола, Вера направи опит да смени темата. А къде е съдията? Тримата мъже се спогледаха. Чудна работа! Мислех, че се е качил горе. Аз също, каза Блор. Докторе, вие вървяхте след мен, не го ли видяхте? Стори ми се, че ме следва. Разбира се, върви по-бавно. Стар човек е, отговори Армстронг. Мъжете се спогледаха отново. Дяволска работа, промърмори Ломбард. Трябва да го намерим, извика Блор. И пръв тръгна към вратата. Другите го последваха. Най-отзад вървеше Вера. Вече на стълбите, Армстронг предположи. Възможно е да е останал в салона. Прекосиха коридора. Уоргрейв, Уоргрейв, къде сте? Провикна се Армстронг. Не последва никакъв отговор. Къщата бе потънала в гробна тишина, нарушавана единствено от трополенето на дъжда. На прага на салона Армстронг се закова на място. Другите се скупчиха зад него и надникнаха над раменете му. Някой изкрещя. Съдято Уоргрейв седеше на стола с високо облегало в дъното на стаята. От двете му страни горяха свещи. Ала в тази гледка имаше нещо изумително. Той бе загърнат с червена мантия и носеше съдийска парука на главата. Доктор Армстронг направи знак на другите да отстъпят. Той самият, залитайки като пиян, приближи безмълвната фигура с широко отворени очи. Докторът се наведе напред и се взря в застиналото лице. С бързо движение посегна към перуката. Тя се плъзна и откри пляшивото теме с кръгло, още не засъхнало петно. Армстронг повдигна безжизнената ръка и потърси пулса. Сетне се обърна към другите. Гласът му бе равен, мъртвешки, приглушен. Застреляне. Боже мой! извика Блор. Револверът. Армстронг продължи със същия безизразен глас. Улучен е в главата. Смъртта е настъпила моментално. Вера се наведе и разгледа перуката. С разтреперан от ужас глас извика. Изчезналата прежда на мис Брент. И червената завеса от банята, добави Блор значи за това са му били нужни, прошепна Вера. Изведнъж Филип Ломбард се разсмя, високо и неестествено. Пет малки негърчета правото увлече. Едното стана съдия и четири са вече. Ето го и краят на кръвожадния съдия Оргрейв. Никога вече няма да произнесе присъда. Няма да сложи черната си шапка. За последен път седи на съдийския стол. Никакви заключителни речи повече, с които да изпраща невинни хора на смърт. Как ли би се смял Едуард Ситън, ако беше тук, Господи, как би се смял? Избухването му порази и оплаши останалите. А едва тази сутрин твърдяхте, че той е убиецът, викна Вера. Лицето на Филип Ломбард се промени. Той сякаш се отрезви. Зная. Не съм бил прав. Още един от нас е уневинен. Твърде късно. 14-та глава. Ай. Занесоха съдията Уоргрейв в стаята му и го положиха на леглото. Сет не слязоха долу и в коридора отново започнаха да се дебнат един друг. Какво ще правим сега? мрачно попита Блор. Ще хапнем нещо. Трябва да се яде, отвърна Ломбард. И те отново влязоха в кухнята. Отвориха нова консерва с език. Ядоха механично, почти без да усетят вкуса на храната. Вече никога няма да близна такова нещо, заяви Вера. Поседяха така около кухненската маса, втренчено загледани един в друг. Пръв наруши тишината Блор. Вече сме само четирима. Кой ли ще бъде следващият? Армстронг проговори като че ли на себе си. Трябва да сме много внимателни. И млъкна. И той все това казваше, а сега е мъртъв, Кимна Блор. Още не доумявам, как се случи това, рече Армструнг. Дяволски умен е той е измамник. Изруга Ломбард. Окачил е водораслите в стаята на мис Клейтурн и постигна целта си. Всички да изтичат горе от страх, че нейният живот е в опасност. В суматохата е издебнал стареца точно когато най-малко е очаквал. Защо никой не чуи стрела? Попита Блор. Ломбард поклати глава. Писъците на мис Клейтурн ревът на вятъра. Собствените ни викове. Естествено, че няма да се чуе. Той замълча. Но следващия път този номер няма да мине. Ще трябва да опита нещо друго. Сигурно така и ще направи, рече Блор. В гласа му се долавяше неприятна нотка. Двамата се спогледаха. Четирима сме и не знаем кой от нас. Подзе Армстронг. Аз зная, прекъсна го Блор. У мен няма и най-малко съмнение, отсече Вера. Всъщност и аз може би зная, Бавно произнесе Армстронг. Сега вече, струва ми се, и аз се досещам, каза Ломбард на свой ред. Те отново се спогледаха един друг. С известно усилие Вера се изправи на крака. Много ми е лошо. Страшно съм изморена, промълви тя. Ще отида да си легна. Вървете, каза Ломбард. Излишно е да седим тук и да се гледаме един друг. Нямам нищо против, съгласи се Блор. Това е най-умното, което можем да направим, промърмори лекарят макар че се съмнявам дали някой от нас ще успее да заспи. Всички тръгнаха към вратата. Просто недоумявам къде може да е онзи револвер сега. Обади се Блор. Второ римско качиха се по стълбите. В следващите няколко минути действията им приличаха на сцена от някакъв фарс. Всеки от четиримата улови дръжката на своята врата. Като подаден сигнал влязоха в стаите си и се затвориха. Чу се превъртането на ключове, штракването на резета, разместването на мебели. Четиримата изплашени обитатели на острова се бяха барикадирали до настъпването на утрото. Трето римско – Филип Ломбард подпря стол дръжката на вратата и въздъхна облегчено. Приближи се до туалетната масичка. На пламък на свеща внимателно разгледа лицето си в огледалото. Тая работа здравата те разтърси, каза си тихо. На лицето му отново се появи вълчата усмивка. Бързо се съблече, пристъпи към леглото и остави часовника си върху нощното шкафче. После издърпа чекмеджето. Застанал прав, дълго се взира в револвера, който лежеше на дъното. Четвърто римско, Вера Клейтурн бе вече в леглото. Свеща гореше до нея. Тя все още не можеше да събере смелост да я изгаси. Страхуваше се от тъмното. Непрестанно си повтаряше. В безопасност си до сутринта. Миналата нощ нищо не се случи. Няма да се случи и тази нощ. Нищо не може да стане. Вратата е заключена и залостена. Никой не може да те доближи. Но разбира се, неочаквано възкликна на ум. Мога да остана тук, в заключената стая. Храната е без значение. Тук ще бъда в безопасност, докато дойде помощ. Дори ако трябва да чакам ден, може би два дни, да остане вътре. Възможно ли бе? Часове наред. Да няма с кого дума да размени. Сама с мислите си. Ще се връща към спомените за Корнуол. За Хуго, за наставленията, които даваше на Сирил досадно хленчещо хлапе, което непрекъснато я тормозеше. Мис Клейтурн, защо не ми давате да плувам до скалата? Мога сам. Сигурен съм, че мога. Нейният глас ли бе отговорил? Разбира се, че можеш, Сирил. Аз не се съмнявам. Тогава мога ли да опитам, мис Клейтурн? Нали знаеш колко се безпокои майка ти за теб, Сирил? Чуй какво ще ти кажа. Утре ще те пусна до скалата. Ще заговоря майка ти и ще й отвлека вниманието. И когато те потърси, ти вече ще си на скалата и ще им махаш с ръка. Ще й направим изненада. Много сте добра, мис Клейтурн. Ще бъде чудесно. Вече го бе изрекла. Утре. Хуго ще замине за Нюки. И като се върне, вече всичко ще е свършило. А ако не стане? Ако нещо се обърка? Ако Сирил бъде спасен в последния момент? И после ще каже, мис Клейтурн ми позволи. Какво пък? Човек трябва да поема и рискове. Дори най-лошото да се случи, тя няма да трепне. Как можа да изречеш такава лъжа, Сирил? Въобще не съм ти позволявала. Без съмнение ще ха да й повярват. Детето често си измисляше, обичаше да послъгва. Сирил щеше да знае истината, разбира се, ала това нямаше значение. Пък и ролята й беше лесна. Ще се престори, че се опитва да го настигне. И просто няма да успее. Никой никога не ще се усъмни. Беше ли се усъмнил хуго? Това ли бе причината да я изгледа и странно и студено? беше ли се досетил? За това ли така бързо изчезна след приключване на следствието? Не бе отговорил на единственото и писмо. Гуго. Вера неспокойно се обърна в леглото. Не, не бива да мисли за Хуго. Толкова е мъчно. Това е минало, далечно и приключено. Трябва да забрави Хуго. Защо ли тази вечер та изведнъж усети присъствието на Хуго в стаята? Вера впи поглед в тавана, в голямата черна кука над главата си. До сега не беше я забелязала. Плитката от водорасли бе окачена на нея. Младата жена потръпна при спомена за онова студено лепкаво докосване. Не й харесваше тази кука на тавана. Привличаше погледа й. Обсебваше мисълта и Голяма черна кука. Ви! Бившият инспектор Блор седеше на ръба на леглото си. Малките му очички бяха кървясали и неспокойни. Месестото лице е напрегнато. Приличаше на глиган, готов за нападение. Нямаше никакво желание да заспива. Опасността все повече се приближаваше. 6 от 10. Въпреки своята проницателност, въпреки цялата си предвидливост, старият съдия бе последвал другите жертви. Блор изпухтя с диво задоволство. Какво бе казал старикът? Трябва да бъдем много внимателни. Надменен, самодоволен лицемер. Седнал на съдийския стол, като всемогъщ бог. И той си получи заслуженото. Няма вече кой да ги предупреждава. Сега бяха останали четирима, момичето, Ломбард, Армстронг и той самият. Много скоро някой от тях ще си отиде. Но това няма да е Уилям Хенри Блор. Той ще се погрижи за себе си. Дума да няма. Ами револверът. Какво стана с него? Това наистина е тревожно. Блор продължаваше да седи на леглото. С вежди, той все по-напрегнато присвиваше очи в усилието си да разгадае загадката на изчезналия револвер. В тишината Блор чуваше ударите на часовниците от долния етаж. Полунощ. Той се поотпусна, дори си позволи да се излегне на леглото. Ала не се съблече лежеше и си мислеше. Прехвърляше в ума си събитията от началото на тая история, със старателна методичност, придобита от работата в полицията. В крайна сметка, прилежното усърдие се увенчаваше с успех, свеща догаряше. Блор провери дали кибритът е наблизо и я е духна. Колкото и странно да бе, тъмнината го притесни. Сякаш хиляди стари страхове се събудиха и поведоха борба за надмощи. Пред очите му заплуваха образи. Съдията с онази смешна парука от вълнена прежда студената мъртвешка маска на мисис Роджерс. Пред смъртният гърч обезобразил Антони Марстън. Ето едно друго лице, бледо, с очила и сламено руси мустачки. Беше виждал това лице. Но кога ли? Не тук. Много отдавна беше. Чудно, че не можеше да го назове по име. Глуповата физиономия. Човекът имаше доста просташки вид. Ами да, неочаквано му просветна. Ландор. А той си мислеше, че напълно е забравил как изглежда Ландор. Дори вчера се беше опитал да си го спомни, но на празно. А сега, ето го пред него. Чертите ясно се открояват, като че го бе видял предишния ден. Ландор бе имал жена. Слабичка и с измъчено лице. Имаше и дете. Момиченца на около 14 години. За пръв път се запита какво е станало с тях. Револверът. С него какво бе станало? Това беше много по-важно. Колкото повече мислеше за револвера, толкова повече се объркваше. Не можеше да проумее тая история. Някой в тази къща бе въоръжен. Долу часовникът удари един. Нещо прекъсна мислите на Блор. Той се изправи в леглото и на остри уши. Беше чул шум. Много слаб. Близо до вратата на стаята си. Някой се разхождаше из потъналата в мрак къща. По челото му изби пот. Кой ли крачеше тихо и потайно по коридорите? Не му е чиста работата. Бе готов да се обзаложи Блор. Въпреки едрия си ръст, той се измъкна безшумно от леглото и с две крачки се намери до вратата. Заслуша се. Шумът не се повтори. И все пак, сигурен бе, че не му се е изчуло. Беше доловил нечии стъпки точно пред вратата на стаята си. Косите му настръхнаха. Страхът отново го връхлетя. Някой се промъкваше кредешком в нощта. Ослуша се, ала не чу нищо. Замъчи го изкушение да излезе и да разбере какво става. Да можеше само да зърне кой ходи в тъмното. Само глупак би си отворил вратата. Онзи, вероятно, това и чакаше. Може би нарочно искал Блор да чуе, разчитайки, че той непременно ще излезе, за да разбере какво става. Блор стоеше и се услушваше. Сега вече чуваше всевъзможни шумове – скърцане, драскане, тайнствено шушукане. Ала неговият упорит и трес в ум знаеше каква е истината. Всичко това бе плод на собственото му разгорещено въображение. И точно тогава дойде нещо, което съвсем не беше родено от фантазията му. Стъпки, много тихи, много предпазливи, но ясно доловими за човек, превърнал се целият в слух. Някой се приближаваше по коридора, стайте на ломбард и Армстронг бяха по-отдалечени от стълбището от неговата. Отмина вратата му, и в този миг Блор взе решение. На всяка цена бе решил да види, кой е вън. Стъпките се бяха отдалечили по посока на стълбището. Къде ли отиваше, вземаше ли решение, Блор действаше мигновено, нещо изненадващо за такъв бавен и тромав човек. Той се върна на пръсти до леглото си, пусна кибрита в джоба си, взе нощната лампа, като усука шнура около ръката си. Тежката абаносова поставка на лампата можеше да се превърне в чудесно оръжие. Блор безшумно прекоси стаята, отмести стола, подпрян на вратата и предпазливо отключи. Излезе в коридора. Отдолу долиташе някакъв лек шум. Блор изтича по чорапи до площадката. Едва сега осъзна защо бе успял да чуе всичките тези шумове така ясно. Вятърът бе отихнал напълно облаците трябва да се бяха разсеяли. През прозореца на площадката строеше бледа лунна светлина и осветяваше коридора долу. Макар и за миг, Блор успя да зърне някаква фигура, която се шмугна през външната врата. Блор се втурна надолу, но насред стълбите спря. Ето, че отново постъпи глупаво. Това сигурно беше някакъв капан, за да го примами онзи навън от къщата. Ала убиецът не си даваше сметка, че е допуснал грешка. Сам се предаваше в ръцете на Блор. Една от трите стаи горе сега трябваше да е празна. Оставаше му единствено да разбере чия е. Блор тихо се върна назад по коридора. Най-напред спря пред вратата на Армстронг и почука. Не последва никакъв отговор. Изчака около минута и почука на вратата на Филип Ломбард. Кой е там? Дойде незабавният отговор. Аз съм Блор. Струва ми се, че Армстронг не е в стаята си. Почакайте малко. Отида до вратата в дъното на коридора и отново почука. Мис Клейтурн, мис Клейтурн. Кой е? Какво има? Стреснато прозвуча гласът на Вера. Няма нищо, мис Клейтурн. Ей, сега ще се върна. Блор се стрелна обратно до стаята на Ломбард. Вратата се отвори веднага, на прага стоеше Ломбард. В лявата си ръка държеше запалена свещ. Нахлузил бе панталоните върху пижамата си. Дясната си ръка бе пъхнал в джоба на горнището. Що за дяволска тревога е това? Попита той рязко. Блор побърза да обясни. Армстронг А, Значи това е нашето гълъбче. Очите на Ломбард проблеснаха. Той се приближи към стаята на лекаря. Съжалявам, Блор, но аз нищо не приемам на доверие. И той силно почука на вратата. Армстронг. Армстронг. Отговор не последва. Ломбард коленичи и надзърна през ключалката. Мушна предпазливо малкия си пръст в дупката й. Ключът не е на вратата, рече той. Което означава, че е заключил отвън и го е взел със себе си, каза Блор. Обикновена предпазна мярка. Кимна Филип, ще го пипнем Блор. Този път ще го пипнем. Една секунда. Той изтича към вратата на Вера. Вера, да, отиваме да търсим Армстронг. Няма го в стаята. Каквото и да става, не отваряйте вратата. Разбрахте ли? Естествено. Още не съм оглупяла напълно. Добре тогава, каза той и се върна при Блор. А сега след него. Ловът започва. Трябва да бъдем предпазливи. Не забравяйте, че револверът е у него, предупреди Блор, тичайки надолу по стълбите ломбарцийски коти. Тук грешите, каза той и отвори външната врата. Вдигнал е резето, за да може да се върне незабелязано. Сет не добави. Револверът е у мен и той показа само дръжката. С нощи отново беше в чекмеджето. Блор се закова на прага. Лицето му се изкриви. Не ставайте глупав, Блор, няма да ви застрелям. Ако искате, върнете се и се заключете в стаята си. Аз отивам да търся Армстронг. Той се втурна навън в лунната нощ. След минута колебания Блор го последва. Май сам си търся белята, помисли си той. В края на краищата. В края на краищата и преди се безблъсквал с въоръжени престъпници. Каквито и качества да липсваха на бившия инспектор, не можеше да му се отрече, че е смел мъж. Насочен веднъж към целта, той се хвърляше без страх. Видимите опасности не го плашиха боеше се само когато не можеше да ги определи и в тях се тееше нещо свръхестествено. Шесто римско, в очакване на тяхното завръщане, в Верастана, и се облече. Един-два пъти погледна към вратата. Хубава, солидна врата. Беше заключена и залостена, а як дъбов стол подпираше дръжката й. Насила не би могла да бъде отворена. Още по-малко от човек, като доктор Армстронг, който не блестеше с физическа сила. Ако тя беше на мястото на Армстронг, решена да извърши убийство, щеше да приложи хитрост, а не сила. Доставяше и удоволствие да размишлява с какви средства би си послужил той. Филип бе споменал една от възможностите – лекаря да съобщи, че един от двамата е мъртъв или да се престори, че самият той е смъртно ранен и да стене пред вратата й. Съществуваха и други вероятности. Би могъл да се развика, че къщата гори. Нещо повече, би могъл наистина да я подпали. Да, такъв ход съвсем не бе изключен. Подмамва другите двама мъже да излязат от къщата, след което подпалва предварително разление на около бензин, а тя като кръгла глупачка да остане барикадирана в стаята си, докато бъде вече много късно. Вера приближи до прозореца. Не е толкова страшно. При нужда може и от тук да излезе. Но ще трябва да скочи. Не е високо, пък и долу са лехите с цветя. Тя взе дневника си и седна. Започна да пише с четливия си почерк. Все някак трябваше да убие времето. Изведнъж застина. Щуи се шум като от стъкло. Идеше някъде отдолу. Ослуша се напрегнато, но шумът не се повтори. След малко и се стори, че долавя предпазливи стъпки, скърцащи стъпала, шумолящи дрехи. Но нищо определено. И тя стигна до заключението, както и Блор преди нея, че шумовете са плот на въображението й. Много скоро чу по-определени звуци. Долу се движеха хора, долитаха гласове. Сетне някой тръгна нагоре по стълбите. Отваряха се и се затваряха врати. Нечи и стъпки се отправиха към тавана, после се разнесоха над главата й. По едно време долови други стъпки по коридора. Вера, добре ли сте? Чу се гласът на ломбард. Да, какво стана? Ще ни пуснете ли да влезем? Обади се и Блор. Вера отмести стола, отключи и дръпна резето. Сетне отвори вратата. Запахтени, двамата мъже дишаха тежко. Целите бяха вир вода. Какво се е случило? Отново попита тя. Армстронг е изчезнал, съобщи ломбард. Седморинско, какво? извика Вера. Няма го никъде на острова, каза Ломбард. Изчезнал е, потвърди Блор. Сякаш е хлътнал в съндък на фокусник. Глупости, избухна Вера. Скрил се е някъде. О, не, възрази Блор. На този остров човек няма къде да се скрие, уверявам ви. Голо парче земя. Има луна. Вижда се като посред бял ден. И него го няма. Върнал се е в къщата, предположи Вера. И ние така си помислихме, каза Блор. Претърсихме и къщата. Трябва да сте ни чули. Няма го тук, уверявам ви. Изчезнала е. Чисто и просто се е изпарил. Това е невъзможно, възкликна Вера. Истина е, мила моя, рече Ломбард. Той помълча. Сетне добави. Има и нещо друго? Счупа е един прозорец в трапезарията. А на масата са останали само три негърчета. 15 глава. Ай. Трима души седяха и закусваха в кухнята. Отвън грееше слънце. Беше прекрасен ден човек трудно можеше да повярва, че до снощи бе вилняла силна буря. Заедно с промяната на времето бе настъпила промяна и в настроението у затворниците на острова. Сега се чувстваха като хора, пробудили се от кошмарен сън. Опасността все още съществуваше наистина, но на дневна светлина беше по-друго. Вцепеняващият страх, който до вчера ги обгръщаше като лепкава паяжина, сега бе изчезнал. Днес ще се опитаме да сигнализираме за присъствието си, каза Ломбард ще вземем огледало и ще се изкачим на най-високото място. Надявам се някое умно хлапе да разпознае сигнала SOS. Като се стъмни, можем да запалим огън. Макар, че всъщност нямаме много дърва. Пък и на сушата може да си помислят, че тук се веселим около този огън. Все ще ни забележи някой, който познава морзовата азбука. Обади се Вера. Ще дойдат и ще ни вземат. И то много преди да се е стъмнило. Времето се проясни наистина, каза Ломбард. Но морето още не е отихнало. Има силно вълнение. Не ще могат да се приближат с лодка до острова по-рано от утре сутринта. Още една нощ тук, извика Вера. Ломбард свира мене. Няма какво да се лъжим. Трябват ни още 24 часа. Ако успеем да издържим, всичко ще бъде наред. Блор се покашля. Преди всичко трябва да изясним един въпрос. Къде е Армстронг? Разполагаме с много важно указание, отговори Ломбард. На масата в трапезарията са останали само три статуетки. Изглежда Армстронг е срещнал смъртта си. Защо тогава не сте намерили тялото му? Попита Вера. Това е въпросът, рече Блор. Чудно наистина, поклати глава Ломбард. Умът ми не го побира. Може тялото да е било хвърлено в морето, нерешително каза Блор. От кого? Пресече го Ломбард. От вас ли? Или от мен? Видели сте го да излиза през външната врата. Връщате се до моята стая. Тръгваме да го търсим заедно. Кога по дяволите съм имал време да го убия, пък и да прекуся целия остров с трупа? Не зная, каза Блор, но в едно съм сигурен. И какво е то? Револверът. Той е ваш. Сега отново е в ръцете ви. Нищо не доказва, че не е било у вас през цялото време. Хайде, хайде, Блор. Чудесно знаете, че всички бяхме претърсени. Ами скрили сте го още преди това, а после сте си го прибрали от скривалището. Ама, че сте твърдоглав. Кълна ви се, че някой го беше върнал в чекмеджето. Никога през живота си не съм бил по-изненадан. И вие очаквате да ви повярваме. Защо по дяволите Армстронг или който и да било друг ще вземе да ви го връща? Ломбард отчаяно свира мене. Нямам никаква представа. Чиста лудост. Последното нещо, което очаква човек. Изглежда съвсем безсмислено. Така е, съгласи се Блор. Бихте могли да скълъпите някоя по-правдоподобна история. За да докажа, че говоря истината, така ли? Нямах това предвид. Не се очудвам. Вижте, Ломбард, ако бяхте честен човек, за какъвто се представяте. Кога съм твърдял, че съм честен, ядоса се Филип. Признайте си, такова нещо не съм казвал. Ако наистина сте искрен, продължаваше упорито Блор, може да се направи само едно. Докато държите револвера у себе си, ние двамата с мис Клеторн ще бъдем зависими от вас. Затова най-почтено би било да го оставите при заключените лекарства, а ключовете да си разпределим двамата. Филип Ломбард запали цигара, изпусна кълбо и каза «Не ставайте, магаре! Значи не приемате предложението ми!» «Не, не го приемам! Револверът си е мой! И аз имам нужда от него, за да се защитавам, тъй че ще го задържа!» «В такъв случай остава ни да направим едно единствено заключение!» произнесе важно Блор. «Че аз съм мистер Оноа, нали? Мислете си каквото щете по дяволите!» Но нека ви попитам, защо в такъв случай още с нощи не ви надупчих. Поне 20 пъти ми се отдаде такава възможност. Не мога да ви отговоря, макар че не отричам факта. Все трябва да сте имали някаква причина. До този момент Вера не бе взела участие в спора. Но сега се размърда и заяви. Според мен и двамата се държите като пълни идиоти. Моля, Ломбартия изгледа. Забравяте песничката. Нима не виждате връзката. И тя много значително изрецитира двата стиха. Четири малки негърчета поеха по море. Заплесна се едно и три са само те. Заплесна се, това е най-важното. Армстронг не е мъртъв. Взел е порцелановото негърче, за да помислите, че е умрял. Каквото и да говорите, Армстронг е все още на острова. Неговото изчезване е чиста измама. Ломбард отново седна. Струва ми се, имате право, каза той. И ако е така, къде е сега? Недоверчиво рече Блор. Претърсихме навсякъде. Къщата също. Нали заедно търсихме и револвера. Презрително подхвърли Вера. Но не успяхме да го намерим все някъде е бил през това време. Има малка разлика, скъпа моя промърмори Ломбард. И тя е в размерите. Това не ме интересува. Обедена съм, че не греша. Ами тогава сам се издава, рече Блор, защо ще пише това за заплесването? Могъл е да го каже друго яче? Нима не разбирате, извика Вера. Той е луд. Цялата история е пълна лудост. Да нагласи всичко от самото начало само според някаква си песничка. Маскира съдията, убива Роджерс, тъкмо когато цепи дърва. Упоява мисис Роджерс, за да заспине пробудно. Пчела се появява на прозореца, когато умря мис Брент. Сякаш някакво зло дете се забавлява. Толкова усилия само и само да има съвпадение с песничката. Права сте, замислено рече Блор. Във всеки случай на острова няма зоологическа градина. Доста ще се затрудни този път. Нима не виждате, животните сме ние. С нощи напълно бяхме изгубили човешки облик. Животните сме ние. Второ римско... Цялата сутрин прекараха на скалите, като се редуваха да подават сигнали към сушата. Нямаше никакъв признак, че са ги забелязали. Никой не отвърна на сигналите им. Денят беше ясен и се стелеше лека омара. Долу вълните бяха все така високи. Лодки не се виждаха никъде. Бяха предприели още едно безрезултатно претърсване на острова. Нямаше и следа от изчезналия лекар. От мястото, където седяха, Вера погледна към къщата. Като че ли тук, на открито, Човек се чувства по-защитен, въздъхна тя. Ако искате, може да не се връщаме в къщата. Идеята ви не е лоша, каза Ломбард. Тук сме на сигурно място. Никой не може да се приближи без да го видим, и то от доста голямо разстояние. Значи оставаме тук, рече Вера. Все пак трябва някъде да се подслоним за през нощта, поколеба се Блор. И тогава ще трябва да се приберем в къщата. Няма да мога, потръпна Вера. Не мога да издържа още една нощ. Заключите ли се в стаята си? ще бъдете в безопасност. Помъчи се да я успокои Филип. Може би, промърмори Вера и се протегна. Колко е хубаво отново да чувстваш слънцето. Странно, помисли си тя. Аз съм почти щастлива. И в същото време ме заплашва опасност. Но сега тя като че ли вече не е от значение. Сега е ден, чувствам се пълна с сили. Изпълваме увереност, че няма да умра. Блор погледна часовника си. Два часа те, каза той. Не е ли време за обяд? Няма да се върна в къщата. Заина ти се вера. Тук ще остана. На открито. Не дейте тъй, мис Клейтурн. Все пак трябва да поддържате силите си. Само като погледна консервата с език, ще ми прилушее. Не искам никаква храна. Има хора, дето по цели дни гладуват, когато са на диета. Аз съм свикнал да се храня редовно, заяви Блор. А вие, мистер Ломбард, знаете ли и мен не ме блазни много консервираният език. Ще остана тук с мис Клейтурн. Блор все още не можеше да се реши. Не се тревожете за мен, каза Вера. Мисля, че той няма да ме застреля, като останем насаме, ако от това се боите. Е, щом вие казвате. Но нали се разбрахме да не се отделяме един от друг? Вие сте този, който отива в устата на вълка, уточни Филип. Но ако държите, ще дойда с вас. Не, за нищо на света. Възпротиви се Блор. Ще стоите тук. Филип се засмя. Значи все още се боите от мен. Ако исках, бих могъл да застрелям и двама ви, при това още сега. Да, но няма да бъде според плана. Убийствата следват едно след друго и всяко е различно от другите. Е, очевидно, вие по-добре знаете, процеди Филип. И все пак, рече Блор, не е съвсем безопасно да отиде човек сам в къщата. Ето защо предлагате да ви услужа с моя револвер, така ли? Иронично се усмихна Филип. Отговорът е не, няма да ви го дам, чак толкова наивен не съм. Блор свирамене и пое по стръмния склон надолу към къщата. Време за обяд в зоологическата градина. Тихо подхвърли ломбард. Животните не могат да чакат. Не поема ли твърде голям риск? Попита Вера разтревожена. В онзи смисъл, който вие влагате. Не, Армстронг не е въоръжен. Блор е поне два пъти по-силен, а и твърде внимателен. Абсолютно сигурен съм, че Армстронг не е в къщата. Обеден съм, какъв би могъл да бъде тогава отговорът. Един блор. Сериозно ли мислите, че? Вижте моето момиче. Нали чухте какво разказа Блор преди малко? Трябва да приемете, че е вярно. Нищо общо нямам с изчезването на Армстронг. Думите на Блор ме освобождават от всякаква отговорност, но не освобождават самия него. От нас се очаква сляпо да се доверим на твърдението му, че е чул стъпки и е забелязал как някой излиза от къщата. А твърде възможно е това да е чиста лъжа. Ами ако е убил Армстронг два часа по-рано? Как? Ломбард спира мене. Ето това не знаем. Но ако питате мен, единственият, от когото ние двамата трябва да се боим, е Блор. Какво знаем за този човек? Почти нищо. Версията му, че е бивш полицейски инспектор, може да е блъв. Нищо чудно да е някой побъркан милионер. Или луд търговец. Избягал от клиника за душевно болни. Едно нещо е сигурно. Той имаше възможност да извърши всяко едно от тия престъпления. Лицето на Вера съвсем пребледня. Ами ако убие и нас? Попита тя разтреперена. Ще имам грижата това да не се случи. И Ломбард потупа издутия си джоб. После я е погледна предпазливо и продължи. Странно е, че ми се доверявате, Вера. Сигурна ли сте, че няма да ви застрелям? Човек все пак трябва да има доверие в някого. Всъщност мисля, че не сте прав по отношение на Блор. Все още съм убедена, че е Армстронг. А не чувствате ли непрекъснато нечия присъствие? Неочаквано, настойчиво попита тя, че някой ни наблюдава и ни дебне. Това са само нерви, бавно рече Ломбард. Значи и вие сте го усетили. Все така напрегнато го следеше Вера с очи. Тя потрепери и доближи лице до неговото. Кажете, не ви ли се струва? Гласът секна и след малко младата жена продължи. Веднъж четох някакъв разказ за двама съдии от Върховния съд, които попадат в малко американско градче. Започнали да обвиняват като върховни съдници, а те изобщо не били от този свят. Небесни посетители. Вдигна вежди Ломбард. Не вярвам в свръхестественото. В нашия случай си личи човешката ръка. Понякога, имам чувството, че, промълви тихо Вера. Ломбард я изгледа. Това е съвестта. Изрече вместо нея той, и като помълча за миг, тихо попита. Значи все пак сте удавили онова дете. Не съм! Яростно избухна Вера. Не съм! Нямате право да ми говорите така. Разпаленият ти отговор предизвика искрения му смях. Напротив, Направили сте го. Моето момиче не знае как, не знае и причината. Не мога да си представя. Но вероятно зад всичко това се крие някакъв мъж. Така ли е? Внезапно чувство на отпадналост и умора заля Вера. Да, имаше един мъж. Глухо потвърди тя. Това ме интересуваше, рече тихо Ломбард. Вера внезапно се изправи, обзета от неочакван страх. Какво стана? възкликна тя. Не беше земетресение, нали? Не, не. Колко странно някакъв тътен разтърси острова. Стори ми се, вие не чухте ли вик? Аз го чух. Погледнаха нагоре към къщата. Оттам дойде, посочи Ломбард. Трябва да отидем. Не, аз няма да отида, каза Вера. Както искате, сам ще отида. Добре, отчаяно и стена Вера. Идвам и аз. Тръгнаха нагоре по склона към къщата. Огряната от слънце тераса сякаш предлагаше спокойствие и безопасност. Те поспряха за минута, и вместо да използват главния вход, предпазливо заобиколиха къщата. Намериха блор проснат върху каменната настилка на източната тераса с размазан череп, обезобразен от Едъркъс бял мрамор. Чий е този прозорец? попита Ломбард, като погледна нагоре. На моята стая, каза Вера с треперещ глас. А това е часовникът от полицата над камината. Сега си спомням. Беше монтиран в мраморна фигура на мечка. Без да се умее да овладее гласа си, тя продължи да повтаря: Фигура на мечка, мечка. Трето римско. Филип сграбчи рамото й и я разтърси. Това решава въпроса, каза той мрачно и настойчиво. Армстронг се крие някъде в къщата. Сега вече ще го спипам. Вера се вкопчи в него. Не ставайте глупав, извика тя. Следващите ще бъдем ние. Наш ред е, той това иска, да тръгнем да го търсим. И разчита, че така ще направим. Филип спря и рече, замислено. Имате известно право. Във всеки случай ще признаете, че и преди бях права. Извика младата жена. Да, Ким на Ломбард. Спечелихте облога. Вече няма съмнение, че е Армстронг. Но къде по дяволите се е скрил? Навсякъде претърсихме, огледахме под лупа. Щом с нощи не сте го намерили, още по-малък е шансът ви сега. Отсече Вера. Съвсем логично е. Да, но. Трябва да си е приготвил предварително някое скривалище. Разбира се, тък му така би поступил. Това напомня тайната килия на свещеника в едновремешните имения. Нашият случай е съвсем друг. Може да е поръчал да му направят скривалище. Нали измерихме навсякъде? Поклати глава Ломбард. Още първата сутрин. Готов съм да се закълна, че няма такова място. Трябва да има, настояваше Вера. Бих желал да проверя. Искате да проверите? Той го знае. Притейл се е вътре и ви чака. Но аз ще отида подготвен, каза Ломбард и се потупа по джоба. И за Блор казахте, че лесно щял да надвие Армстронг. Беше достатъчно силен, а и той е си отварял очите ни четири. Но това, което не искате да проумеете, е, че докторът е луд, а лудият пред нищо не се спира. По-хитър и по-коварен е от всеки нормален човек. Да се махаме тогава. Четвърто римско. Какво ще правите, когато се стъмни? След дълго мълчание попита Ломбард. Вера не му отговори и той продължи. Не сте ли мислили? А какво можем да направим? Попита безпомощно младата жена. Господи, колко се страхувам! Времето е ясно. Ще изгрее луна. Трябва да си намерим някое местенце. Може би горе на скалите. Там ще дочакаме утрото. Само не бива да заспиваме. Трябва да си отваряме очите. И ако някой се опита да се приближи, ще стрелям. Той помълча. Сетне попита. Няма ли да ви е студено с тази тънка рокля? Студено ли? Грубо се изсмя Вера. Ако бях мъртва, щеше да ми е още по-студено. Така е, съгласи се Ломбард. Вера се огледа неспокойно. Ще полудея, ако продължавам да седя тук. Да се поразходим малко. Добре тогава. Завървяха бавно напред-назад по скалите, надвесени над морето. На запад слънцето клонеше към хоризонта. Светлината му бе галеща и мека. Обгръщаше ги златистото сияние на залеза. Колко жалко, че не можем да се изкъпем. Опита да се засмее Вера почти истерично. Филип бе зареял поглед надолу към вълните. Какво ли е онова там? Неочаквано извика той. Виждате ли? Там, до голямата скала? Не, по-надясно. Прилича на вързоп дрехи. Да не би някой да се къпе. И смя се ломбард. Гледай ти, сигурно са само водорасли. Да отидем да видим, предложи Вера. Наистина са дрехи, рече ломбард, когато приближиха достатъчно. Някой трябва да ги е оставил тук. Ето и обувка. Нека идем малко по-нагоре. Запрепъваха се по скалата. Не са дрехи, това е човек, извика Вера. Тялото се беше заклещило между скалите, изхвърлено от прилива. Ломбард и Вера се добраха до него. Посиняло, безизразно лице, отблъскваща маска на удавник. Боже мой, извика Ломбард. Това е Армстронг. 16 глава. Ай, измина цяла вечност. Безумни мисли и чувства ги връхлитаха на пристъпи. Времето спря да тече. Застина. Сякаш бяха минали векове. Не, това беше само преди минута. Двама души стояха надвесени над тялото на мъртвец. Бавно, много бавно Вера Клейтурни и Филип Ломбард вдигнаха глави и се погледнаха в очите. Второ римско. Виждате ли Вера? Това е всичко, засмя се Ломбард. На острова няма никой. Никой, освен нас двамата, промълви Вера. Точно така. Сега поне сме наясно. Тогава как е станало според вас онова смечката? Истински фокус, мила моя и то много изпипан, очите им се срещнаха отново. Защо никога до сега не съм разгледала лицето му както трябва? Помисли си младата жена. Та той е същински вълк и тия е ужасни зъби. Това е краят. Заплашително изръмжа Филип. Нали разбирате? Стигнахме до истината. И това е краят. Разбирам, тихо каза Вера. Погледът ти се зарея към морето. Генерал Макартер също не можеше да откъсне взор от морето. Кога беше това? Една вечер. А може би предишния ден? Същото бе казал и той. Това е краят. Сякаш се бе примирил вече, казал го без облегчение. Но увера тези думи, самата мисъл дори предизвикаха негодование. Не, това не бива да бъде краят. Бедният доктор Армстронг, въздъхна тя. Какво искате да кажете? Да не би да го съжалявате. Иронично процеди Филип. Защо не? На вас не ви ли е жал? Аз към никого не изпитвам жал. Към вас също. Вера отново погледна трупа. Трябва да го махнем от тук. Ще го отнесем в къщата. Значи всички жертви на едно място, Тели? Чиста работа. Мена, ако и тук си е добре. Поне да го преместим далеч от вълните. Щом настоявате, и смя се Ломбард. Наведе се и започна да тегли тялото. Вера се опита да му помогне, като дърпаше с все сила. Не било толкова лесно, изпъшка Ломбард. Най-после успяха да изтеглят тялото достатъчно далеч от вълните. Е, доволна ли сте? Попита Ломбард, вече прав. Напълно доволна, отвърна Вера. Нещо в тона и му подейства като сигнал. Той рязко се извърна. В мига, в който посегна към джоба си, вече бе разбрал, че е празен. Вера бе отстъпила няколко крачки, с насочен към него револвер. О, това ли е обяснението за вашата загриженост? Искали сте да ми го отнемете? Тя кимна. Оръжието не трепкаше в ръката й. Филип Ломбард усети колко е близо смъртта. По-близо от всякога ала нямаше да се остави те и лесно да го победят. Дайте ми револвера, каза той властно. Вера се засмя. Хайде, дайте ми го, повтори Ломбард. Умът му работеше трескаво. Какво да предприеме? Ще може ли да я разобеди? Да отвлече вниманието й. Или да се хвърли светкавично. Ломбард винаги бе предпочитал риска. Реши да рискува и сега. Вижте, мое мило момиче, и слушайте ме. Започна бавно той, за да спечели време. В следващия миг се хвърли напред бърз като пантера, като подивяла котка. Вера автоматично натисна спусъка. Тялото на ломбард се сгърчи още във въздуха и сетне тежко падна на земята. Младата жена пристъпи напред с все още насочен револвер. Предпазливостта й беше излишна. Филип Ломбард беше мъртъв, прострелян право в сърцето. Трето римско чувство на облегчение изпълни вера. Огромно, дълбоко облегчение. Най-после всичко свърши. Край на страха, край на напрежението. Тя беше сама на острова. Сама с девет трупа. Но какво от това? Нали беше жива? Тя седеше там, обзета от щастие, пълно спокойствие. Никакъв страх повече. Четвърто римско. Слънцето залязваше, когато най-сетне Вера се раздвижи. Закъснялата реакция я бе държала неподвижна с часове. До край се бе насладила на великолепното чувство за безопасност и сигурност. Едва сега усети глад и нужда от сън. Най-вече сън да се отпусне на леглото си и да спи. Да спи. Утре може би ще дойдат да я спасят. Но за сега и беше все едно. Нямаше нищо против и тук да си остане. Сега, когато беше съвсем сама, блажено спокойствие, тя се изправи на крака и погледна към къщата. Вече нямаше от какво да се страхува. Не я дебнат опасности зад всеки ъгъл. Една най-обикновена, модерно построена къща. Само преди няколко часа не можеше да я погледне, без да потръпне. Страх, какво странно нещо е страхът. Както и да е, вече всичко свърши. Тя излезе Победител. Успя да надмогне надвисналата смъртна опасност. Благодарение на ловкоста и бързия си ум, бе успяла да се превърне от жертва в победител. Вера тръгна нагоре към къщата. Небето на запад бе обагрено с огнените цветове на залеза. Колко красиво и спокойно. Всичко е като в сън. Помисли си младата жена. Колко изтощена се чувстваше, безкрайно изтощена. Цялото тяло я болеше, клепачите й се затваряха. Не, вече няма да се страхува, ще спи. Ще спи. Ще заспи спокойно, защото е съвсем сама на острова. Малко негърче, останало само. Тя се усмихна. Влезе през входната врата. Къщата също изглеждаше странно тиха и спокойна. При обикновени обстоятелства, помисли си Вера, човек не би се решил да спи в къща, където почти във всяка стая има тяло на мъртвец да отида ли в кухнята да потърси нещо за хапване. Поколеба се за миг, после се отказа. Не, наистина беше много изморена. Спря пред вратата на трапезарията. В центъра на масата все още се виждаха трите порцеланови фигурки. Изоставате, мили мой, засмя се Вера. Взе две от тях и ги хвърли през прозореца. Чу как се разбиха в каменната настилка. После взе третата фигурка и я задържа в ръката си. Ти ще дойдеш с мен, каза тя. Победихме, миличкото ми. Победихме! В коридора притъмняваше. Стиснала малкото негърче в ръка. Вера се заискачва по стълбите. Бавно, защото усещаше краката си внезапно натежали от умора. Едно малко негърче останало само какъв беше краят. О да! Ожени се и ето вече, че няма ни едно. Ожени се! Странно, тя изведнъж отново почувства, че Хуго е някъде наблизо. Натрапчиво чувство. Да, Хуго и очакваше горе. Не ставай глупава, изрече гласно Вера. Толкова си уморена, че си въобразяваш невъзможни неща. Бавно се заискачва нагоре по стълбите. Като стъпи на площадката, нещо се плъзна от ръката й и безшумно тупна върху мекия килим. Тя не забеляза, че е изпуснала револвера. Усещаше единствено порцелановата фигурка в шепата си. Колко тихо беше в къщата. И все пак не приличаше на съвсем безлюден дом. Хуго е горе, чакай я. Едно малко негърче останало само, пак забрави последния стих. За женитба ли беше или за нещо друго? Стигна до вратата на стаята си. Хуго я чакаше вътре. Сигурна беше. Отвори вратата. Дъхът ти спря. Какво бе това, което висеше на куката? Въже с готова примка. И стол, на който да стъпи. Стол, който може да бъде ритнат на страни. Ето какво бе искал Хуго. Точно така. Това бе и последният стих на песничката. Обеси се и ето вече, че няма ни едно. Малката порцеланова фигурка падна от ръката й. Търкулна се и се разби в желязната решетка на камината. Вера пристъпи напред като в сън. Това беше краят. Тук, където студената мокра ръка, ръката на Сирил, бе докоснала шията й. Можеш да отидеш до скалата, Сирил. Колко лесно нещо било убийството. Но след това споменът не те напуска. Тя стъпи на стола, вперила очи пред себе си, като сумнамбул, надяна примката. Хуго беше тук, за да се увери, че тя прави каквото трябва. После рит на стола. Епилог. Сър Томас Лек, помощник комисар в Скотланд Ярд, избухна раздразнително. Всичко това е направо невероятно. Зная, сър. Почтително кимна инспектор Мейн. Десет мъртъвци, а на острова няма жива душа. Звучи нелепо. Но е факт, сър, равнодушно отбеляза инспектор Мейн. По дяволите Мейн. Все някой трябва да ги е убил. Тък му в това е проблемът, сър. Докладът на лекаря не може ли да ни помогне? Не вярвам, сър. Оргрейв и Ломбард са били застрелени, първият е улучен в главата, а вторият – в сърцето. Мис Брент и Марстън са умрели от отравяне с цианит. Мисис Роджерс от свръх доза хлорал. Роджерс е разсечен с брадва. Главата на Блор е премазана. Армстронг се е удавил. Макартър е починал от фрактура на черепа с тежък предмет. Вера Клейтурн е била обесена. Мръсна работа. Намръщи се помощник комисарят. Помълча минута две и продължи ядосан. Наистина ли твърдите, че не сте получили никакви сведения от жителите на Стикълхейвън? Дявол да го вземе, те би трябвало да знаят нещичко. Инспектор Мейн свира мене. Те са обикновени, почтени хорица. Знаят, че островът е бил купен от някой си Оан. И това е почти всичко, което им е известно. Кой е доставил храна на острова и е извършил необходимите приготовления? Казва се Морис. Айзък Морис. И какво ви каза той? Не можа да каже нищо, сър. Той е мъртъв. Знаем ли нещо за този Морис? Намръщано попита помощник комисарят. Да, сър, доста неща. Не му е много чиста работата. Замесен беше в оная афера с акциите на Банито преди три години. Сигурни сме, макар и да нямаме доказателства. И с наркотици се е забърквал. В това също не можахме да го уличим. Предпазлив човек е бил той, Морис. А ето сега участва и в тази история с острова. Така е, сър. Бил е посредник при продажбата. Макар да е дал ясно да се разбере, че купува негърски остров от името на друго лице. Нищо ли не сте успели да откриете в счетоводната документация? Очевидно не познавате Морис. Засмя се инспектор Мейн. Така умееше да подправя цифрите, че успяваше да обърка и най-добрия експерт-счетоводител. Сърбахме му по парата още по време на аферата Бенито. Успяла е да прикрие следите на своя клиент. Комисарят въздъхна. Инспекторът продължи. Морис е давал нарежданията в Стик Представил се е за пълномощник на мистер Оън. Предупредил хората от селото, че на острова ще се провежда някакъв експеримент – поведение на група хора на пустинен остров – в продължение на една седмица. Никой не бивало да обръща внимание на каквито и да било сигнали за помощ. Сър Томас Лек се размърда неспокойно. Искате да кажете, че тукашните хора дори не са се усъмнили, въпреки цялата тази таинственост? Забравяте, сър че преди това собственик на Негърския остров е бил младият американец Елмар Робсън. Уреждал е какви ли не чудати увеселения. Сигурно още тогава местните жители са се нагледали на разни дивоти. След време свикнали и започнали да вярват, че на Негърския остров могат да се случат най-невероятни неща. Като се замислите, сър, ще видите, че това е съвсем естествено. Ще не ще комисарят прие обяснението. Разказът на Фред Ракот, човека, който ги е откарал на острова, продължи Мейн. Хвърли известна светлина върху случилото се. Останал твърде изненадан от необичайната компания. По нищо не приличаха на гостите на мистер Робсън, така се изрази той. Според мен тък му фактът, че му се видели съвсем нормални и обикновени хора, го накарал да пренебрегне нарежданията на Морис и да отиде с лодката си на острова, след като чул за сигналите. Кога точно са отишли, първи забелязали сигналите група бойска оти на 11 сутринта но в този ден било невъзможно да се стигне до острова. Успели едва на 12 след обед. Всички са напълно сигурни, че никой не е могъл да напусне острова преди тяхното появяване. След бурята имало силно вълнение. Не би ли могъл някой да преплува разстоянието? Островът е на повече от миля от брега, а при тази буря и големите вълни. При това през цялото време на отсамния бряг е имало бойска от и местни хора и все някой щеше да забележи такъв човек. Какво знаете за грамофонната плоча, намерена в къщата? Не разбрахте ли нещо по-подробно за нея? Направих проучвания, отвърна инспектор Мейн. Доставен е от фирма за театрален реквизит и сценични ефекти. Изпратена е на Уна Олан чрез посредника Айзък Морис. Във фирмата останали с впечатление, че плочата е поръчена за любителската постановка на някаква неиграна досега пиеса. Ръкописът бил върнат заедно с плочата. А какво ще кажете за съдържанието? Попита Лек. Ще стигнем ми до това. Сър, инспекторът се покашля. Проучих въпросните обвинения възможно най-подробно. Започнах с прислужниците Роджерс, които е трябвало първи да пристигнат на острова. Преди това са работили у някоя си мис Брейди, която починала внезапно. Нищо определено не узнах от лекаря, който се грижал за нея. Той не вярва те да са я отровили и в същото време съзира нещо наредно. Според него именно тяхната небрежност е причина за смъртта й. Но било невъзможно да се докаже и два ред на съдията Уоргрейв. Там всичко е ясно. Той е човекът, който изпрати Ситън в затвора. Между другото, Ситън наистина е бил извършил онова убийство. Доста след като го обесиха, се доказа вината му и то по най-безспорен начин. Но на времето се носеха всякакви слухове. 90 на 100 от хората вярваха, че Ситън е невинен, а заключителната реч на съдията била твърде пристрастна. Що се отнася до мис Клейтурн? Открих, че работила като говернантка. По нейно време в семейството имало смъртен случай от удавене. Изглежда обаче, че тя не е била замесена, нещо повече дори, проявила голямо самообладание, хвърлила се във водата, за да се притече на помощ, но течението я отнесло навътре и едва я спасили. Продължавайте, подкани го помощник комисарят с въздишка. Следва доктор Армстронг, виден специалист. Има кабинет на Харли Стрит абсолютно честен и праволинен в професията си. Доколкото успях да проуча, името му не е свързано с нищо незаконно. Вярно, оперирал някаква жена на име Клис още през 1925 г. в Литмур, когато бил на работа в тамошната болница. Перитонит. Умряла на операционната маса. Може да не е бил опитен хирург. В края на краищата, пък и подобна непохватност не се приема за криминално престъпление. Не е имал никакви мотиви. Следващата е мис Емили Брент. Някакво момиче, Биатрис Тейлър, работило при нея като домашна прислужница. Забременяло, а тя го изгонила. Момичето се удавило. Тъжна история, но и в този случай няма престъпление. Тък му това, като чили е смисълът, посочи помощник комисарят. Унооън се е заел със случаи, недосегаеми от закона. Мейн равнодушно се върна към своя списък. Младият Марстън бил доста буен любител шофьор. Два пъти му отнемали шофьорската книжка, а по мое мнение е трябвало завинаги да го лишат от нея. Това е всичко. Джонни и Лусикум са имената на двете деца, които той прегазил близо до Кеймбридж. Някакви приятели дали показания в негова полза и той се отървал само с глоба. За генерал МакАртер също не разполагам с нищо определено. Безупречна характеристика. Участвал във войната и тъй нататък. Във Франция при него служил Артер Ричмънд, Убит по време на разузнаване. Нямал никакви конфликти с генерала. Всъщност, дори били близки приятели. По нова време наистина ставали такива грешки. Командващи офицери жертвали свои хора съвсем ненужно. Нищо чудно и този случай да е бил такъв. Възможно е, вметна комисарят Лек. И така стигнахме до Филип Ломбард. Бил замесен в някои доста тъмни истории в чужбина. На няколко пъти едва се измъквал от ръката на закона. Носи му се славата на дързък и безкрупулен човек. Такъв като нищо би извършил убийство в тихо, затънтено място. А накрая дойде ред и на Блор. Мейн се поколеба. Разбира се, той беше от нашите хора. Блор и сумтя помощник комисарят. Разбойник и половина. Така ли мислите, сър? Винаги съм мислил така. Все пак беше достатъчно хитър и лесно се отърваваше. Според мен се яви като гнусен лъжесвидетел по делото Ландор. Трудно го преглътнах. Но не можах да се добера до нищо конкретно. Харис, когато натоварих с тая работа, също не успя да открие нищо, но продължавам да твърдя, че все щяхме да попаднем на улика, ако знаехме как да подхванем работата. Той човек не беше чист. След кратко мълчание, сър Томас лек рече: И тъй, Айзак Морис, е починал. Кога е станало това? Знаех, че ще попитате, сър. Айзак Морис е починал през нощта на 8 август. Доколкото разбрах. Взел е свръх доза приспивателно, нещо от рода на барбитуратите. По нищо не може да се установи дали е случайност или самоубийство. Искате ли да чуете моето мнение, Мейн? Мисля, че се досещам. Тък му навреме умрял този мурис. В най-подходящия момент, очаквах да кажете това, сър, кимна инспектор Мейн. Помощник комисарят удари и умрук по масата и извика. Това минава всякакви граници. Десет души са убити на някакъв гол скалист остров и ние не знаем нито кой го е извършил, нито защо, нито как. Не е точно така, сър, изкашля семей. Поне до някъде се досещаме защо. Някакъв смахнат си е наумил да раздава правосъди и избрал десет души. А доколко те са виновни, това е друга работа. Друга ли? Попита лек. Струва ми се. Той млъкна. Инспектор Мейн почтително изчака. Продължавайте, въздъхна лек. За част от секундата имах чувството, че ключът към цялата история ми е в ръцете. Но ми се изплъзна. Довършете мисълта си. Да речем, че 10 души е трябвало да увиснат на въжето. И те са екзекутирани. Оноа не изпълнил задачата, която си е поставил, а сам е успял незабелязано да изчезне от острова. Това с изчезването е първокласен фокус. Вмет на лек. И въпреки всичко трябва да има някакво обяснение. Разбирам мисълта ви, ср, Искате да кажете, че ако този човек не е бил на острова, той не би могъл и да го напусне. А и според оскъдните сведения на свидетелите, това се изключва от сметките. Остава единствената възможност да е бил един от тези 10. Обмислихме този вариант най-подробно. И все пак знаем нещичко за онова, което се е случило на Негърския остров. Вера Клейтурн и Емили Брент са си водили дневници. Съдята Оргрев също е оставил бележки, лаконични, изпълнени с юридически термини, но все пак доста ясни. И Блор е нахвърлял някакви записки. В общи линии фактите съвпадат. Пръв е умрял Марстън, след него мисис Роджерс, Макартър, прислужникът Роджерс, мис Брент, Уоргрейв. След смъртта на съдията в дневника на Вера, Клейтурн е записано, че Армстронг е напуснал къщата през нощта и Блор и Ломбард отишли да го търсят. Последното изречение от записките на Блор гласи. Армстронг изчезна. Като имаме предвид всички тези факти, можем да направим следното напълно приемливо заключение. Както си спомняте, Армстронг се е удавил. Ако приемем, че той е бил луд, какво би му попречило да избие останалите и да се самоубие? Като се хвърли от скалата или да загине при опита да преплува разстоянието до сушата. Тази версия изглежда приемлива, но не върши работа. Просто не става, сър да разгледаме показанията на съдебния лекар. Той пристигна на острова още сутринта на 13 август. За съжаление, много малко може да ни каже. Единственото, което установи със сигурност, бе, че хората са мъртви поне от 36 часа, а може би и повече. Но по отношение на Армстронг беше категоричен. Тялото му е преседяло 8 до 10 часа във водата, преди да бъде изхвърлено на сушата, от което става ясно, че Армструнг е бил във водата през нощта на 10 срещу 11. И ще ви кажа защо. Открихме мястото, където тялото е било изхвърлено на сушата, заклещено в скалите. Там намерихме и парченца от дрехите, коси. Тялото трябва да е било изхвърлено там от прилива на 11, около час преди пладне. По-късно бурята е отихнала и вълните дори не са достигали това място. Ще кажете, предполагам, че Армструнг е успял да очисти другите трима, преди да се хвърли в морето същата нощ. Но има и друго обстоятелство, което не можем да пренебрегнем. Тялото на Армстронг е било изтеглено отвъд границата на прилива. Там открихме и следите. Очевидно грижлива човешка ръка го е извадила на сушата. Следователно с положителност, можем да твърдим, че е имало живи хора на острова и след смъртта на Армстронг. Мейн помълча и много скоро продължи. Какво ни остава да изясним? Ето положението на 11 сутринта. Армстронг е изчезнал удавен. На острова са трима. Ломбард, Блор и Вера Клейтурн. Ломбард е бил застрелен. Тялото му беше на брега близо до това на Армстронг. Вера Клейтурн бе намерена обесена в стаята й. Трупът на Блор бе на терасата, с глава, размазана от тежък мраморен часовник, за който можем да предполагаме, че е паднал от прозореца точно над него. Чий прозорец? рязко попита помощник комисарят. На Вера Клейтурн. А сега нека разгледаме всеки от тези три случая по-отделно. Да започнем от Филип Ломбард. Да речем, че той е съборил мраморната фигура върху Блор, сетне опоил Вера Клейторн, за да я обеси. Най-накрая се е застрелял на морския бряг. Но в такъв случай кой му е отнел револвера? Намерихме го в къщата до самата врата в стаята на Уоргрейв, първата срещу стълбището. Има ли отпечатъци по него? Да, сър на Вера Клейторн. Но, човече, в такъв случай. Знам какво имате предвид, сър. Според вас е Вера Клейтурн. Убила е Ломбард, отнесла е револвера обратно в къщата, бутнала е мраморния къс върху главата на Блор и се е обесила. И това обяснение е вероятно, но само до известна степен. В стаята й намерихме стол, върху който личаха следи от водорасли, каквито открихме и по обувките й. Изглежда е стъпила на стола, надянала е примката на врата си и го е ритнала. Когато влязохме в стаята, столът бе изправен до другите край стената. Очевидно някой го е преместил след смъртта на Вера Клейтурн. Остава ни Блор. Но ако някой ми каже, че след като е застрелял Ломбард и е заставил Вера Клейтурн да се обеси, той е излязал навън и сам е съборил върху главата си мраморната фигура с помощта на въженце или нещо подобно, просто няма да му повярвам. Човек не се самоубива по този начин. Най-малко пък Блор, ние познавахме Блор, и той не беше от хората, които бихме заподозрели във вкус към абстрактната справедливост. Съгласен съм, каза помощник комисарят Лек. Следователно, сър, на острова трябва да е имало някой друг. Някой, който е сложил известен ред, след като всичко е било свършено. Но къде е бил през цялото време? И къде се е дянал след това? Хората от Стикъл Хейван са абсолютно сигурни, че никой не може да е напуснал острова преди спасителната лодка да се е добрала до него. И в такъв случай, Мейн млъкна. В такъв случай. Повтори помощник комисарят с въздишка. Той поклати глава и доверително се приведе напред. В такъв случай кой ги убил? Ръкопис, изпратен до Скотланд Ярд от капитана на риболовния кораб Ема Джейн. Твърде млато съзнах, че характерът ми е изтъкан от противоречия. Нека започнем с това, че съм непоправим романтик и фантазьор. Като дете се заравях в приключенските романи и описанието на хвърлена в морето бутилка, съдържаща важен документ – Неизменно предизвикваше вълнение у мен. Усещам го и днес, и тък му поради това избрах този начин на действие, да напиша собственоръчно самопризнанието си, да го сложа в бутилка и да го пусна сред вълните. И тъй оставям минимален шанс, моето признание да бъде открито, а следователно една неразгадана мистерия. Или може би се лаская да намери своето обяснение. Освен разпалено въображение, притежавам и някои други странности. Изпитвам садистично удоволствие, когато наблюдавам или причинявам нечия смърт. Като малък правех безброй опити с оси и всякакви други градински насекоми. Още тогава изпитвах страстно желание да убивам. Редом с всичко това у мен се развиваше и друга склонност, противоречаща на вече споменатата. Силен стремеж към справедливост. Мисълта, че мога да стана причина за смърта или страданието на невинен човек или друго живо същество, ми е ненависна. Винаги съм бил твърдо убеден, че правдата трябва да възтържествува. Съвсем понятно е, всеки психолог би го разбрал, че при такава умствена нагласа естествено бе да избера правото за своя професия. Правораздаването се превърна в отдушник на повечето мои инстинкти. Престъплението и съответстващото му наказание винаги са имали за мен невероятна притегателна сила. С огромна наслада поглъщам всякакви детективски и приключенски романи и неведнъж съм си фантазирал за всевъзможни начини сам да извърша убийство. След време, когато седнах на съдийския стол, у мен се надигна другата ми тайна страст. Изключително удоволствие ми доставяше да наблюдавам окаяния престъпник да се гърчи като червей на подсъдимата скамейка и да изживява адски мъки от съзнанието за злокобната си обреченост. Забележете, не изпитвах и най-малко злорадство – когато там се озовеше невинен човек. Поне в два случая, когато според мен обвиняемите бяха абсолютно невинни, прекратих делата. Все пак, благодарение на нашите неподкупни и енергични полицейски служители, при съдебните процеси за убийство, ръководени от мен, повечето от обвиняемите действително бяха виновни. Трябва да уточня, че такъв бе случият Седуард Ситън. Външността и държанието му подведоха съдебните заседатели, и те погрешно си създадоха добро впечатление за него. В същото време представените доказателства са съвсем красноречиви, но недостатъчно зрелищни, както и собственият ми опит с престъпниците, не оставиха у мен никакво съмнение, че този човек е извършил престъплението, в което беше обвинен жестокото убийство на възрастна жена, която наивно му се бе доверила. За мен говорят, че съм съдя палач, но това е несправедливо. Винаги най-строго съм се придържал към истината, и съм пристъпвал възможно най-прецизно към решаването на делото. Единствената ми цел винаги е била да предпазя съдебните заседатели от емоционалното въздействие на прочувствените пледуарии, които някои твърде разпалени адвокати имат навика да изнасят. Стараях се да прикова вниманието им върху конкретните доказателства. От няколко години насам започнах да долавям, че у мен постепенно настъпва промяна, че губя контрол над себе си. Вече изпитвах желание по-скоро сам да действам, отколкото да раздавам правосъдие в съдебната зала. Поисках и съм готов искрено да си го призная сам да извърша убийство. Мога да го сравня само с порива на Твореца да се изяви. Бях или можех да бъда гений в престъпността. Въображението ми, неумолимо възпирано от строгите изисквания на моята професия, тайно се разрасна и ме завладя. Трябва. Аз трябва. Трябва да извърша убийство. Нещо повече. То не бива да бъде обикновено. Нека е изумително, фантастично, невиждано. Единствено в този смисъл юношеското ми въображение е останало непокътнато. Щеше ми се да преживея нещо драматично, нещо невероятно. Исках да убивам? Да, исках да убивам. Колкото и нелепо да се стори на някой, чувствах се скован, препъвах се във вроденото си чувство за справедливост. Невинните не бива да страдат. И тогава най-неочаквано ми хрумна тази идея. Роди се от случайно подхвърлена забележка. Разговарях с някакъв лекар. Нищо и никакъв доктор, без специалност дори. Между другото той спомена колко често стават убийства, които законът не е в състояние да накаже. Посочи ми като пример действителен случай. Възрастна дама, негова пациентка, починала наскоро. Той самият бе убеден, че смъртта е и нямало да настъпи, ако двамата и прислужници, мъж и жена, облагодетелствани от завещанието, не я били лишили от нужното лекарство. Този вид престъпления според него не могат да се докажат и все пак той беше сигурен в заключението си. Накрая добави, че такива неща се случват непрекъснато. Предумишлени убийства, ала недоказуеми в съда. Така започна всичко. Изведнъж разбрах какво да предприема. Реших да извърша не единично убийство, а екзекуция в голям мащаб. Привличаше ме грандиозността на замисъла. Тогава в съзнанието ми изникна песничката за десете малки негърчета, позната ми от детинство. Още като две годишен ме очароваше неумолимото намаляване на броя им и онова чувство на неизбежност. Започнах с Кришум да подбирам жертви. Тук няма надълго да се разпростирам върху подробностите от подготовката. Бях си изработил вече определен подход за водене на разговор и го следвах с почти всеки срещнат. Резултатите изненадаха дори мен. В един санаториум попаднах на случая Армстронг, бъбривата сестра, която се грижеше за мен, в стремежа си да ми докаже колко лошо нещо е пиянството, ми разказа този случай от преди много години. Някакъв лекар под влияние на алкохола убил пациентката си на операционната маса. Небрежно разпитах сестрата къде е практикувал и скоро разполагах с необходимите данни. Лесно се добрах до името на лекаря и неговата пациентка. Отново случайно дочут разговор, този път между възрастни офицери. Събрали се на приказка в моя клуб, ме насочи към следите на генерал Макартер. Някакъв чудак, завърнал се наскоро от долината на Амазонка, ми разправи за невероятните подвизи на някой си Филип Лумбард. Възмутена, дама сподели с мен на остров Майорка тъжната история на една домашна прислужница, работила при поританката Емили Брент. Избрах Марстън от мнозина и извършили подобни убийства. Липсата на всякакво съчувствие, неспособността му да изпита каквато и да било вина за погубения от него живот, го правеше, според мен, опасен за обществото тип, който няма право да живее. За мен не представляваше никакво усилие да открия случая с бившия инспектор Блор. Колегите ми в съда без всякакво притеснение, дори много разпалено, разискваха делото Ландор. Стори ми се непростимо, един служител на закона да излъже в съдебната зала. На неговите думи се вярва по силата на самата му професия. Най-накрая се запознах със случая на Вера Клейтурн. Това стана по време на едно пътуване през Атлантика. Късно една вечер в салона за пушачи останахме само двама души аз и симпатичен младеж на име Хуго Хамилтън. Хуго Хамилтън беше нещастен. За да заглуши болката си, бе погълнал значително количество алкохол. В този късен час той търсеше слушател за сълзливата си изповед. Без особени надежди започнах обичайния си, привидно безцелен разпит. Неговият отклик беше просто изумителен. Още си спомням думите му. Имате право. Представата на повечето хора за убийството е превратна. То не се състои само в това да сипеш в нечия чаше Арсеник, или да бутнеш врага си от някоя скала, или друго подобно деяние. Младежът доближи лицето си до моето и ми каза доверително: Познавах една убийца. Добре я познавах, уверявам ви. Нещо повече, бях луд по нея. И Господ ми е свидетел. Понякога ми се струва, че още съм. Това е ад, казвам ви, същински ад. И знаете ли, тя го направи заради мен? Не съм си го и помислил дори. Жените са такива чудовища. Истински чудовища. Кому би хрумнало, че момиче като нея, хубаво, почтено, весело, е способно на такова нещо. Че ще позволи на едно дете само ударение да влезе навътре в морето и ще го остави да се удави. Кой би помислил, че жена е способна на такова нещо? Сигурен ли сте, че наистина го е направила? Попитах го аз. Той като че ли изтрезня. Абсолютно сигурен съм. На друг и пресум не му е минало. Но аз отгатнах истината, щом я погледнах. Когато се върнах. Тя също разбра, че аз знам. Но едно не разбра, че аз обичах това дете. Нищо повече не ми каза, но за мен не бе трудно да сглобя цялата история. Оставаше ми десетата жертва. Открих я в лицето на някой си морис. Той беше долно нищожество. Освен всичко друго, търгуваше и с опиум и стана причина дъщерята на мои приятели да се пристрасти безнадежно към него. Момичето се самоуби на 21 години. През целият този период на издирване в ума ми постепенно озряваше целият план. Той беше почти готов, но окончателният му завършек дойде след един разговор, който проведох с лекар от Харли Стрит. Вече споменах, че бях претърпял една операция. Моят лекар ми обясни, че втора операция би била безполезна. Човекът се постара да ми съобщи мнението си по-внимателно – но аз имам способността бързо да стигам до същината на нещата. Не му съобщих решението си да не се примиря с бавно и продължително умиране, какъвто би бил естественият развой на нещата. Не, смъртта ми ще настъпи сред вихрено вълнение. Докато умра, ще живея истински. А сега, време е да пристъпим към конкретното описание на убийствата на Негърския остров. Не беше никакъв проблем да стана собственик на острова, щом разполагах с услугите на Морис, който прикриваше следите ми той беше несравним в подобни сделки. Подреждайки информацията, която бях събрал за всяка от набелязаните жертви, успях да подготвя удачна примамка за отделните хора. Хванаха се безотказно. Всички мои гости пристигнаха на Негърския остров на 8 август. Сред тях бях и аз. Морис вече беше ликвидиран. Страдаше от лошо храносмилане. Преди да напусна Лондон, му дадох хапче, което, както му обясних, бе направило чудеса с моя хроничен гастрит. Трябваше да го вземе преди лягане. Повярвам и безрезервно, беше малко хипохондричен. Нямаше опасност да остави злепоставящи ме документи или бележки. Не беше такъв човек. Дълго и много внимателно обмислях в каква последователност да бъдат извършени убийствата. По моя преценка, гостите ми бяха виновни в различна степен. Реших тези, чиято вина беше най-лека, да си отидат първи, за да не бъдат подложени на изтощителното напрежение и страх които очакваха по-хладнокръвните престъпници. Антони Марстън и мисис Роджерс умряха първи. Той внезапно, а тя спокойно в съня си. Разбрах, че Марстън е от онези, които по рождение са лишени от чувството за морална отговорност, при също на повечето от нас. Човек без съвест, безбожник, а мисис Роджерс без съмнение бе действала под влияние на мъжа си. Излишно е да описвам как умряха те. Полицията лесно ще го установи. Не е трудно да се здобиеш скалиев цианит. Често го употребяват за унищожаване на уси. Носех си малко и без никакво затруднение го сипах в почти празната чаша на Марстън по време на суматохата, последвала прослушването на записа. Трябва да отбележа, че по време на обвинението внимателно наблюдавах лицата на моите гости и благодарение на дългите години съдебна практика. У мен не остана никакво съмнение, че те са виновни. Всички до един. В последно време болките ми се бяха засилили и ми предписаха сънотворно хлоралхидрат. Макар и с усилие известно време се лишавах от него и така успях да събера смъртоносна доза. Когато Роджерс донесе бренди за жена си, остави чашата на една маса и незабелязан от никого, сипах праха в нея. Все още никой не беше започнал да се съмнява или да подозира другите. Генерал Макартер умря съвсем безболезнено. Не ме чу, когато се приближих зад него. Разбира се, трябваше много внимателно да преценя в кой точно момент да се отдалече от терасата. Но всичко мина успешно. Както очаквах, островът бе претърсен и се установи, че на него няма никой друг, освен нас седмината. Това веднага породи подозрение. Моят план предвиждаше, че скоро ще ми бъде нужен помощник. Изборът ми попадна на доктор Армстронг. Той бе доверчив човек. Чувал беше за мен, Известна му беше репутацията ми и пресум не можеше да му мине, че човек с моето положение може да се окаже убиец. Подозренията му бяха насочени единствено към ломбард и аз се престорих, че ги споделям. Споменах, че съм съставил план, според който убиецът ще попадне в капан и ще се издаде. Всички стаи бяха претърсени, но никой от нас не беше обискиран. Скоро и това щеше да стане. Сутринта на 10 август убих Роджерс цепеше дърва за огъня и не мечу. В джоба му намерих ключа от трапезарията. Предната вечер беше заключил. В бъркотията, последвало откриването на мъртвия Роджерс, се промъкнах в стаята на ломбард и му задигнах револвера. Не се съмнявах, че го носи у себе си. В интерес на истината бях инструктирал Морис да му намекне, че не би било излишно да вземе оръжие. На закуска сипах последната доза хлоралхидрат в чашата на мис Брент, когато и доливах кафе, Оставихме я в трапезарията. Малко по-късно се върнах. Жената бе почти изпаднала в безсъзнание и не представляваше никаква трудност да инжектирам силен разтвор на калиев цианит. Номерът с пчелата беше наистина детинщина, но не устоях на изкушението. Огромно удоволствие ми достави да следвам текста на детската песничка. Събитията се развиваха точно според моите предвиждания. Стигнахме и до обиска, мисля дори, че аз предложих да го направим. Бях скрил револвера на безопасно място, а и хлорал в мен нямаше да намерят. Именно тогава споделих с доктор Армстронг, че е време да приведем в действие нашия план. Той беше съвсем прост, а аз трябваше да изиграя ролята на поредната жертва. Очакваше се това да обърка убиеца. Във всеки случай, така щях да получа възможност да се движи из къщата и да следя на известния злодей. Армстронг беше във възторг от предложението ми. Пристъпихме към действие още същата вечер. Тънък слой червена глина върху челото, Червената завеса и преждата. Реквизитът беше на лице. Светлината на свещите беше треперлива и непостоянна. Пък и единствен Армструнг щеше да ме разгледа отблизо. Всичко мина отлично. Писъците на мис клеторно гласиха къщата. Тък му бе налетяла на водораслите, които бях подредил в стаята й. Всички се втурнаха нагоре, а аз влязох в ролята си на убит. Въздействието на моята смърт надмина очакванията ми. Армструнг се държа като професионален актьор. Скоро ме отнесоха в стаята ми и ме сложиха в леглото. Вече никой не мислеше за мен. Всички се бояха до смърт един от друг. В два без четвърт се срещнах с Армстронг вън от къщата. Предложих да се отдалечим и го отведох към скалите. Обясних му, че оттам ще можем да видим дали някой не ни следи, пък и прозорците на стаите бяха от другата страна. Той все още не подозираше нищо, макар че би трябвало да е на ако бе запомнил следващия стих на детската песничка. Заплесна се едно. И това му изяда главата. Стана много лесно. Изненадано възкликнах. Надвесих се над скалата и го принудих да погледне към някаква въображаема пещера. В момента, в който се наведе, го блъснах силно. Той изгуби равновесие и падна в развълнуваното море, а аз се върнах в къщата. Вероятно тогава Блора усетил стъпките ми. Влязох в стаята на Армстронг и след няколко минути я напуснах, като се постарах да вдигна достатъчно шум. Заслизах по стълбите и в този момент чух, че се отваря вратата. Трябва да са ме зърнали, когато се измъкнах през външната врата. Няколко минути по-късно ме последваха. В това време заобиколих къщата и влязох през прозореца на трапезарията, който бях оставил отворен. Затворих го и изчупих стъклото. След всичко това се качих горе и отново се изтегнах в леглото си. Предполагах, че отново ще претърсят стаите, но не вярвах да се вглеждат отблизо във всеки труп, за да се уверят, че Армстронг не е сред тях. Очакванията ми се сбъднаха. Забравих да спомена, че върнах револвера в стаята на ломбард. Може би някой ще полюбопитства, къде го бях скрил по време на обиска. Килерът беше зареден с храна. Отворих най-долната кутия с бисквити, която измъкнах изпод купчина консерви, сложих вътре оръжието и отново я запечатах. С пълно право съм бил спокоен, че на никой от тях няма да му хрумне да прерови кутиите с бисквити, затрупани под недокоснатите консерви. Червената завеса разтлах под калъфа на един от столовете в салона, а преждата натъпках във възглавничка. Настъпил бе съд, който бях очаквал с най-голямо нетърпение. Всичко можеше да се очаква от тези трима души, които тъй много се страхуваха един от друг, пък и ломбард имаше револвер. Следях ги от прозорците на къщата. Когато Блор се върна, вече бях приготвил големия мраморен часовник. Блор напусна сцената. От стаята си видях, как Вера Клейтурн застреля ломбард. Смела и находчива млада жена. Все си мислех, че тя ще му бъде достоен противник, дори ще му наделее. Когато и това свърши, подготвих сцената в нейната стая. От психологическа гледна точка, това бе интересен експеримент. Дали съзнанието за собствената и вина и нервното напрежение от току-що извършеното убийство щяха да се окажат достатъчни, тъй като се прибави и хипнотичното въздействие на обстановката да я накарат да посегне на живота си. Според мен да, и се оказах прав. Наблюдавах как Вера Клейтурн се обеси, скрит зад гардероба. Ето, че стигнахме до последната сцена. Напуснах скривалището си, вдигнах стола и го изправих до стената. Револвера намерих на горната площадка, където тя го бе изпуснала. Постарах се да запазя нейните отпечатъци. А сега, скоро ще завърша посланието си. Ще го запечатам в бутилка и ще я хвърля в морето. Защо? Да, наистина, защо? Бях си поставил за цел да съчиня мистериозно убийство, което никой не ще успее да разкрие. Но сега си давам сметка, че за никой творец изкуството не е достатъчно само за себе си. Съществува естествен стремеж към признание и той не може да бъде пренебрегнат токутай. Позволете да се изповядам най-смирено. Мъчи ме презряното човешко желание хората да научат колко изобретателен съм бил. Изхождам от предположението, че загадката на Негърския остров ще остане неразкрита. Нищо чудно, полицаите да се окажат по-умни, отколкото съм си мислил. Все пак съществуват три опорни точки. Първо, на полицията е добре известно, че Едуард Ситън наистина бе виновен. От тук следва, че един от десетте гости на острова не е никакъв убиец, а оттам. Колкото и да е парадоксално, най-логично е именно той да е убиецът. Второто указание се съдържа в седмия стих на песничката. Случайна жертва ли е Армстронг или неговата разсеяност е част от играта? Искам да кажа, че по това време за по-наблюдателния човек щеше да е ясно, че някому се крои номер. Ала Армстронг не бе особено наблюдателен и това му струваше живота. Ако се залови за тази следа, един съвестен полицай ще разнищи цялата работа. Трябва да се има предвид, че в този момент бяхме само четирима и от тях единствено в мен той би имал доверие. Третото указание е наситено с символика. Това е начинът по който ме е белязала смъртта с белег на челото. Белегът на кайн. Едва ли има какво повече да кажа. След като предам бутилката с моята изповед на морето, ще се върна в стаята си и ще легна на леглото. Очилата ми висят на черен шнур, но това всъщност е ластик ще затисна с тяло очилата си. Ластика ще преметна през бравата на вратата и ще го усуча хлабаво около дръжката на револвера. Ето какво ще се случи според мен. увити в нос на кърпа пръсти ще натисна спусъка. След изстрела ръката ми ще се отпусне в страни. Изтеглен от ластика, револверът ще отскочи към вратата. Като се блъсне в дръжката, ще се изхлузи от ластика и ще падне. Освободеният ластик ще се върне и ще увисне най-невинно на очилата. Една кърпичка на пода няма да привлече ничие внимание. Ще ме намерят в леглото, прострелян в главата, което не противоречи на записките, направени вече от моите жертви. Когато открият телата ни, ще е невъзможно да се установи точният час на смърта. Утихнели морето, тук ще пристигнат хора с лодки. И ще открият на Негърския остров мъртвите тела на 10 души и една неразрешима загадка. Подпис. Лоренс Уоргрейв.